Видиш как се окукури. Платете ни сметката. Нашата маса за вашата маса, за 2-3 часа, бира втора каса и кайо на баса. Мамата си чаза в джаза от фаса, с ожили на гримаса, пристигаме от края на класа. Много водки, малко готви, малко водки, сок от потки, матър колбо готви. Няма да сме кротки, морски котки, кучки, внучки, всички пръчки, селски здрасти. Аз ти пица срещу всички педерасти, пак на разпик, сам съм си в часпик. Синя лампа гази, че ме дразни, ще е нещастник. Пак на разпик, сам съм си в часпик. Синя лампа гази, че ме дразни, ще е нещастник. Пак на разпик, сам съм си в часпик. Синя лампа гази, че ме дразни, ще е нещастник. Пак на разпик, сам съм си в часпик. Синя лампа гази, че ме дразни, ще е нещастник. Платете ни сметката. Платете ни сметката. Вашата маса, спитай ми се, не да изтой като украса. Нашата маса потребява вашата маса. Спитай ми се, не да изтой като украса. Нашата маса потребява вашата маса. Спитай ми се, не да изтой като украса. Нашата маса потребява вашата маса. Нашата маса, вашата маса. Плащаме сметката. Има ли да платиш? Има, има да платим. Има ли да платиш? Има, има и да спим. Има ли да платиш? Има, има да платим. Има ли да платиш? Имаш, имаш да платим. Имаш да платим. Има ли да платим? Има ли, има и има и да спим. Моля? Абе, какво говориш, бе, човек? Аре, остави ме, намира, моля те. Аре! Платете ни сметката. Платете ни сметката. Платете ни сметката.